Беше хубав и красив слънчев ден. Всеки от нас беше доста обременен. Хила беше отново в сесия разгневен, а Чесна беше художник и леко променен. Аз съм изморен продавач на туалетна хартия. Един път една курва ми беше направила магия. Тръгнахме да плащаме ДДС, аз, Чесна и Хила заедно. Въобще нямахме пари, но отивахме да се извиним и да кажем на данъчните, че няма да платим. Ако може да ни отпуснат още малко срок, да имаме повече време да вкараме месечния влог. На входа вратата се отвори луксозно сама. Лъхна ни някаква Panasonic миризма. Трябва да е било от климатиците по стената. Какви са тия духалки, дейва майка им сурата. Всичко беше уредено, всичко беше год. Докато не се озовахме в асансьора с мраморния пот. Натиснах клавиша за 7-я етаж. Имах лошо предчувствие, но имах и кураж. Мина първия, мина втория, мина и третия етаж. Работната чистота е 900 МГц в гараж. Помня как крадах злато миналото лято. Положението в асансьорите ми е доста познато. И изведнъж между третия и четвъртия се чух ряд. Май заседнахме, знаех си аз. Ей, гъба, какво стана, путко? Май заседнахме в асансьора. Какво ще правим сега, педераси? Момчета, положението се усложни. Баси, паника, следваше минута мълчание. Май съм прокълнати да умрем в изгнание. Защо, господи, ще умирам в асансьор? Защото, момчета, вие сте супер пазар. И така, въздухът започна да намалява. Куркапан, то асансьор взе да ни скроява. В този миг ми се изострих сетивата, като четвъртък пазара, кей на папата брадата. Майко мила, вече няма никаква надежда. Както каза Бог, е всичко до чекията се свежда. Но сега не ни беше никак до чеки. Трябва да се измъкнем по някакъв начин от тука ние невредими. Помоля се на Снежанка да ни помогна. Зимата беше далеч, а и тя не излиза по пладне. Защо изобщо дойдох на данъчните да се извиня? На смъртното си ложи аз. Нямам намерение да пърдя за нарицание. Извадих сиденето гъсто и го намазах на асансьора. Тлъсто, така, щях да умра поне спокойно. Направих мизерията на данъчния асансьор недостоен за мен и моите приятели на слука. Изведнъж нещо между копчетата някак си изпука. Мишката е стат, излезе като тарамбука. Сиренце скина захапна! И то от пишка. Виж, че моето сиренце привлече тази малка мишка. Стати, моля ти се, помогни ни да излезем. След това цяла песен за тебе ще изпеем. Ще получиш бонус и парче. Ти ни е от руснака, от кършака. С мишката сключихме офертната сделка добра. Стати обриза мрамора със своята уста. Мишката каза: следвайте ме, момчета, ако искате да се измъкнете от тази дупка проклета. Не знае, но как минахме през дупка сантиметър и половина. Асансьорната шахта беше като витрина с платина. Въжетата бяха отцапани с мишите лайна. Стати се беше забавлявал много преди това. Спуснахме се рязко, като едно в тинзук от бързината в миг. Видях и ме чупух, падането не беше от най-добрите. С други думи казано, щупихме си главите. Стати ни изведе през някаква малка вратичка. На нея имаше надпис: курне влиза в суха пичка. След дългото премеждие все още имах пенис. Исках с мишката Стати да играе тенис, но тя е заета. Данъчна мишка, обичай той да топва своята чушка. И все пак благодарим ти, Стати, за всичко. Време е да покажем на данъчния чичко как ще се изсерем пред данъчната инспекция. Ако искат на лайната да направят дисекция, пълни са семки от диня и шлюпки от доматко. Айде, момчета, да ви е сладко. Copy.